Не се сещам за нещо, което да ме изнервя и отвръщава толкова, колкото фондиотен, който става на фитили. Но за съжаление ми се случва често, особено през лятото. Причините са много, но това, което наистина реши проблема ми е, че започнах да използвам по-малко продукти. Не, няма как да се откажа от грижата за кожата или слънцезащитата. Особено от слънцезащитата. Решението, което вярвам ще помогне и на вас, е да замените 3 продукта от рутината си с един. BB крем. Например, този от лятната колекция на Bell Hypoallergenic. Гледайте видеото до края, за да разберете защо го харесвам, как го използвам и как направих този свеж летен грим с продуктите от новата лятна колекция Aura del Sol на Bell Hypoallergenic. Нанасям BB крема, като преди това съм сложила само серум. Нямам нужда от друго, защото този продукт е 3 в 1. Хидратиращ крем, слънцезащита с максималното SPF 50 и фондиотен. Понеже не искам да отежнявам кожата още, няма да използвам коректор, а направо нанасям от BB крема и под очите. Цветът, който ми пасна най-добре е 02 Natural, но има още 3 цвята за всеки ден. Текстурата му е супер лека, но покривна. Усеща се страхотно върху лицето. И най-важното, няма кир ефект, колкото и да търкам. Основата е готова, следва кремообразния бронзър. После и кремообразен руж и хайлайтър. Ще сложа малко от хайлайтъра и на клепачите вместо сенки. Колекцията Aura del Sol има и 3 страхотни летни водоустойчиви очни линии. Синя, кафява и тази тухлено-червена, мисля да я пробвам. Ще нанеса съвсем малко въгъла на окото за цветен акцент. Единственият продукт, който не е от лятната колекция, е тази спирала с много тънка четка за горни и долни мигли. Останаха само устните, а за тях имам огромен избор. Или тези Улия от колекцията Aura del Sol, или един от двата нюанса маски за устни, които са с SPF 50. Мисля, че те ще са по-добрия избор. Ще пробвам този по-тъмен нюанс. Перфектно. Много ми харесва. Толкова е свежа, лятна и лека. И ще ви защити от слънцето. Харесва ли ви? Напишете ми в коментарите.